Честит рожден ден, мамче! Честит рожден ден, Брайанче! Честит рожден ден, честит рожден ден! Честит рожден ден, мамо! Хайде бързо! Бързо! Какво е това, мамо? Честит рожден ден, Брайанче! О, мамо! Какво е това, мамо? Йее, тати! Мамо! А това? Какво е това? Това май е за тебе! Дърпай! Виж! Айде, остави го, той сега ще го дърпи. Дърпай. Отваряй, мамо, бързо подаръка. Отваряй бързо подаръка. Айде, тати. Давай. Айде. А това, тате? Малко липсват части, мамо. Я виж, кой е това, мамо? Да? Да? Харизва ли ти подаръка? Харизва ли ти? На мама голямото момче. Айде, скачай на него. Скачай на него. А!
Уш! Катастрофа! То мамо и пее, ама трябва да сложим батерийки. Браво! Браво! Да, мамо. Хайде, давай сега напред. Малко ще трябва тренировки първо на сухо. Ей, голямо момче. Голямото пингвинче на мама. Обичам те. Обичам те. Обичам те. Ба, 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 ба. А баба? А баба? Е, Кенди, много ще си. Харесва ли си, мам? Кажи, е! Е! Когато има празник в нашата къща, това значи, че е време за палачинки. Направих палачинки за целия квартал. Ще ги едеме солени, имаме царевичка, кисели краставички, тук някакви шунки. Сушени домати, за сладко имаме нутела, сладко ягоди, кашкавалче и натрошени бисквити. И Брайано се доспа точно като станаха готови палачинките, но неговата ще си я заде после. Айде, почваме! Току-що излязох от банята, а Брайан толкова много си харесва играчката, че постоянно е с нея. Айде, мамо, покажи как си играеш. Това е подарка, който му избрахме с Мики след 1500 връщаници на всякакви подаръци. Ето така изглежда. Това от тия старовремските боби карс, боби колички. Те идва с лепенките, ние ги налепихме лепенките. И има различни тук шумове, звукове. Айде, мамо! Брайан, много му харесва и много... А, откъснах си една мигла, без да искам, вижте. На Брайан много му харесва и съм много щастлива, че успяхме да го зарадваме. Сутринта мина доста спокойно, както видяхте си направихме палачинки. След това той си легна да спи, защото тази нощ не спа много добре и се събуди доста рано и не беше много в настроение. Но сега като стана от сън, вече е много по-щастлив. А ние с Мики пихме кафенце, гледахме някакви неща. Общо взето доста спокойна сутрин. Трябваше вече да сме излезли за обяда, който сме планирали, но го отложихме с един час, защото сутринта толкова много се наядохме с тия палачинки, че всеки от нас е преял и само като си помислим за храна и ни става лошо. Патрик даже стана, наяде се и пак си легна и още спи, въпреки че вече е 1:15. Сега ще нахрана Брайан и след това ще ви взема с нас, разбира се. Много благодаря на всички за милите пожелания и за хубавите коментари. Още от сутринта, откакто си отворих очите, не спирам да получавам поздравления и не мога да отговоря все още на всички, но най-вероятно ще ви отговоря утре, тъй като днес гледам да съм малко по-далеч от интернет и да съм повече време с Мики и с Брайан, за да прекараме този ден заедно. Сега отивам да го нахраня и после пак се включа. Тръгнахме сега към центъра. Искам да ви покажа, че в момента е 2:30, а е мрачно и тъмно, сега ще е 7 часа вечерта. Вчера, между другото, като отидох на фитнес 4:30, навънка беше пълен мрак. Имах чувство, че карам 12 през нощта. Вече огладняхме. Към 2:30 след тези палачинки най-накрая огладняхме. Емил, колко палачинки взе? 3. Знаеш аз колко взел? Колко? 6. А пата ти колко взел? 8. Викинг! и Брайан изяда една. Тък постигнахме в центъра и завалях. А на мен вече за 15-минутното пътуване корема ми почна да скрибуца от глад, така че нямам търпение да седем и да хапнем. Вижте, пада за как едно си бирай, като турба. Сега сме в центъра. Обаче елхата тази година е доста по-сничка. Миналата година имаше такива различни играчки. Хората са ги украли. Представяш ли си? И общината така изглежда. Ето тук се оженихме с Мике в тази сграда. А ето там е ресторанта. Странно където отиваме.
Обаче много красиво са украсили навсякъде, целият град. Виж колко много елхи са сложили. Именно там да видят светлините къде. Айде, хора. Оказва се, че ресторантът отваря чак в 5 часа, така че ще трябва да се поразходим да свършим някакви други неща, преди да можем да ядем. До сега се опитвахме да опаковаме Брайан и сега отиваме към един магазин за парти неща. За Коледа. Влязохме да купим балони, разбираш, че излезем с машина за Хили. Мики. Сега отиваме Мики да си вземе пощата и да се чуем какво да правим, защото трябва да чакам още един час. Абе, сега няма... Сега не снимаш, нали ли снимаш? Снимам, ама ще сложа музика. Ами иначе за майка ти какво да изнем? Еми не знам. Че и пак ще се чуди. На мама ние ще вземем някакви кремове там от летището. Да. Иначе... Не знам. Това той се включи към нас тогава. Може да. Ще е по-лесно. Ой! Okay, два подаръка даун. Между другото, нещо много интересно. В Швеция в нормалните магазини не се продава алкохол, а се продава в ето тези специални магазини, които се наричат Systembolaget. Само тук може да си купите алкохол и трябва да сте на 21, нали? 20. На 20. Момче, едно рождениче. Едно опаковано рожденниче, едно синьо рожденниче, обичам те. Този път нещо косата ми застана много странно, изкъпах се и разбира, защото исках днеска да ми е хубаво, тя застана някаква много зле. А някой иска да ходи. Някой иска да стане от количката ли? Mm-hmm. Да, мхм. Mm-hmm. There's a bright star shining tonight. I have never seen before. Makes the snow come alive with a light, like a spotlight on the glistening winter floor. And I'm thinking of you and how I'm just nearby. I know what I gotta do, I must give it a try. So won't you come up with me tonight on a Christmas stroll through a wintry town. It's a lovely sight when the city's in this gown. So come on and take a Christmas stroll with me tonight. We can take a shortcut through the park, walk real close, holding hands there in the dark. Have some hot chocolate in a deli store. Now doesn't that sound like something with opening the door? Що се прибрахме от вечеря и получих съобщение от пощата, че имам пакет за мен. Всъщност беше странното, че пише, че пакета е за Мики, но се оказа, че пакета е за мен и е от Мери от Berry's Place. Както знаете, ние миналата година си разменяхме колети, но тя тази година е решила да ме изненада и не знам как го е изчислила, но колета пристигна точно на рождения ден на Брайан. Ето така изглежда, виж какъв огромен колет, направо ще изкъсам ушите. Сега ще видим какво е приготвила. И Брайан с огромен интерес следи какво има в пакета. Мери, надявам се да няма нищо тайно, защото го отварям пред камерата. Само ако може Кенди да се мръдне.
Леле, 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 леле. Леле, Мери, направо ще те убия. Написала ми е писъмце, което после ще прочета. Леле, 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 луда жена. Почвам ред под ред. Леле, това са ми любимите киндър шоколад мини. Трябва да си ги скрия, защото иначе ще ми ги нападнат. А ето, Мики, ако ги види тия, няма да остане нищо от тях. Те са коледни. Леле, Мери, благодаря ти. Гледай колко хубаво ги е. Той има и бележки. За поне едно от трите ти кафета на ден. Вау. Я сега да видим. С една ръка е много трудно да се... Мери, направо... За малко оставих камерата, защото иначе нямаше да се справа. О, аз знам какво е това! Знам. Мери! Това е най-уникалната част за кафе. Бях я видяла в едно от... Мисля, че в един от нейните блогпостове и бях казала, че толкова много ми харесва и тя ми е купила същата. Благодаря ти, Мери! Та! Това какво пише? За Кенди! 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 Ела, имаш... Имаш подарък от Мери, от Лорчето и от Кари. Хайде! Трябва да видим това. Леле! Е, за това така ли да го дам? Това май трябва да го щупим, е? Да, да. Я пробай да го щупиш. И аз сега да видим какво има тук. О, тези били органични, аз забравих да споделя. Ми това какво е сега? Как ги е опаковала, леле? Ето, Кенди вече си започна подаръка. Нека да видим следващата кутия. Тази кутия Мери ми прилича на някоя от Glossy Box. Май. О, Мери! Ще припадна! Какво бе? Ще припадна и ще изчезна в безкрайността. Леле! Има една кутия, My Little Box се нарича, която по принцип много иска да си я поръчам, обаче не правя доставки в Швеция. Не правя доставки в България. И винаги с интерес четях всяка една статия на Мери за тези кутии. И тя ми е пратила. О! Какво пишеш, еде? Ама аз от мен си ги кажа, че тъп подаръци трябва да има и за мама. Леле! Мери, ще те застрелям. О, вижте колко е яка! Я сега да видим какво има вътре. Е, ми помогни, че са една ръка на му. Леле, а кутията е уникална. Ами, явиш? Явиш? Това е за мене. Не за те, това е за всички нас. Това е за мене. Леле, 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 леле. Това гащи ли са? Не са гащи, това е чанта, какви гащи. Това гащи ли са, вика. Леле, леле, леле. Спокойно. Аз нямам търпение. Какво има това? Това какво е? Body scrub. Е, так му нямам. Мерси, Мери. А това сигурно не е за цяло лосион. Да. А вижте, Брайан. Това какво е? Зомбирам. Кое е това, бе? Я. Това може ли да го отвориш? И някакъв молив на Сефора. Леле, леле, леле. Ой, лип бутър. О, колко е готин. Това ма е парфюм. О, парфюм. Мирише много готино. Много ти благодаря, Мери. А вижте ли, виж ли бътъра колко е уникален. Мери, направо толкова много ти благодаря. А има и още неща. Това мисля, че знам за кой е, защото докато размърдвах нещата, издаде някакъв звук.
пише за най-прекрасното момче с най-красивите очи от Лора. Мамо, това е твоята бъдеща съпруга. Само, че ти не знаеш. Брайан, ела мамо да видим какво има тук. Не, Брайан, какво е това, мамо? Какво е това? Леле. Какво е това, мамо? Кажи, много ти благодаря, Лора и Мери. Много ви обичам. Благодаря ви. Мери, мисля, че Лора току-що спечели сърцето на Брайан завинаги. Я чакай, мамо, да го извадим. Мери, това е най-готината играчка, която съм виждала. И виж, мамо, можеш да си ги слагаш ето като тия човечетата. Браво, мамо! Леле, Лора, колко хубав подарък ти е избрала. Мери, благодаря ти адски много, направо съм смаяна. Въобще не трябваше, не знам как, жена, която преди, само преди няколко седмици, роди най-прекрасното и красиво момиченце на света, е намерила време да ходи да обикаля, да събира такива прекрасни подаръци, да ни ги изпрати. Много, много те целувам, много те обичам и много ти благодаря.